Добре дошли в Пирин Голф Вила Релакс, вашето място за уединение, комфорт и незабравими преживявания. Нашата вила разполага с 5 уютни спални, 3 модерни бани и голям хол с трапезария, където всеки момент с близките ви ще бъде специален. А напълно оборудваната кухня и опцията за поръчка на храна чрез тъч меню от 7 различни ресторанта в комплекса ще направят престоя ви още по-лесен и удобен. Насладете се на простор от 225 квадратни метра и личен двор с барбекю, за да имате достатъчно пространство за релакс и забавления. Вилата е разположена в уединената част на комплекса, далеч от шума и тълпите, осигурявайки максимален комфорт и спокойствие. Идеалното пространство за семейна почивка, приятелски събирания или дори тимбилдинг събития. След дълъг ден в планината, релаксирайте пред камината или се отпуснете във ваната с чаша вино в ръка. На ваше разположение са също електрически скутери за приключения и смарт телевизори във всяка стая, за да се наслаждавате на любимите си филми и сериали. Във всяко кътче на вилата ще намерите уют и внимание към детайла, което я прави идеалното място за почивка през всички сезони. Не просто почивка. Пирин Голф Вила Релакс е вашата снежна приказка в сърцето на планината. Резервирайте сега и създайте спомени, които ще останат за цял живот.